Тези тип събития, те са много ценни. Те са много ценни за обмяна на мнения, те са много ценни за получаване на обратна връзка и те са много ценни именно за разговори. Тук е мястото, където администрация в лицето на изпълнителна власт наистина се среща с реалния бизнес, в случая земеделския бизнес, и извън официалния формат и в неформалния разговор се получава една правдива и реална картинка, която при надграждане нормативно би спомогнала за развитието на сектора. Аз мисля, че е толкова очевидно как традиционната национална среща на Асоциацията на земеделските производители, колко много е спомогнала за организацията на сектора, за това сектора да пребъде, защото освен тази мрежа между колеги, която се изгражда, тя помага и в дискусиите, които се провеждат, за разбиране на основните течения и посоки, в които се развива не само нашето национално земеделие, но и в европейски мащаб и в световен мащаб. Този форум се прави в точното време на годината, с идването на пролета, с новите надежди. Света си отдъхва от тежката зима и поема с нова надежда новите предизвикателства, които ще бъдат части от 11-та национална среща на асоциацията. Отново искам да благодаря на председателя, на директора, на всички организатори, че аз съм тук. В такива събития най-полезното е диалога. Контакта между хората. Живеем във времена, в които комуникацията е на високо ниво, но живия контакт, живия диалог, предложенията и решенията, разговорите, точно на един такъв формат са най-полезни. Времето го е показало. Обръщаме се зад нас и виждаме 11 поредни срещи. Нашата голяма кауза е българите да останат в страната и тези, които са в чужбина, да се върнат. Аз смятам, че земеделските производители имат много голяма нужда от качествени, подготвени кадри и те в момента се налага да ги търсят само в трети страни, а мисля, че има огромен потенциал от българи в чужбина, които могат да се приберат и да се включат в бизнеса им, така че ние можем да сме полезни на земеделските производители, а пък те могат да бъдат полезни на България, включвайки се в каузата на България Лонцио. Винаги е било интересно за мен и почти всяка година съм тук, тъй като заедно с колеги и от животновъдство, и от земеделие успяваме да обсъдим най-актуалните теми в бранша. С всяка изминала година това събитие дава все повече и повече и виждам, че привлича по-голям интерес от страна на бранша, от страна на хора свързани с бранша, партньори, колеги. И виждам, че и от страна на държавата, което също е много важно. Това е една от най-значимите срещи, които се провеждат на такова ниво в България. Сектора се разви изключително много. Начинът, по който функционира, времената, в които се работи в момента, са динамични и постоянно се променят. Мисленето вече се променя на самите производители. Преди 5 години, ако нещо беше проблем за работата съвместната с администрацията, сега се вижда как се получава взаимодействие между производствен сектор, администрация, което е най-градивно за всички. Аз наистина съм щастлив от мотото и логото, което някакси от само себе си изгенерира на този форум, а това е именно обединение. За това призова и господин Върбанов, който е председател на асоциацията, и нееднократно това беше изказано и получава и моята пълна подкрепа. Трябва да се знае наистина. Без обединяване на сектора нещата ще стават все по-трудни. На фона на всичките кризи, пред които сме изправили, а те са доста климатични, икономически, геополитически. Само един обединен сектор може да постигне своите цели, само един обединен сектор може да бъде в една много добра позиция, за да отстоява своите идеи и да защитава своите интереси. Обединението е необходимо и това непрекъснато го говориме, а не разединението. Защото темите и проблемите са едни в земеделския сектор. Обединение като цяло
в контекста за устояване на интересите, компетентна комуникация с абсолютно всички нива, както на ниво земеделски сектор, така на ниво министерство, така на ниво комисия. За втора година подред имам възможността и удоволствието не само да участвам в националната среща, но и да бъда модератор по едни от най-интересните теми, които, доколкото аз виждам, първо се задават на националната среща и след това цяла година обществото, земеделското общество ги дискутира. 11-та среща, 11 пъти съм я посетил, всяка година я посещавам. Земеделието се променя, земеделието е много динамично, последните години промените са много и такива срещи са много полезни от гледна точка на това да не изпускаш нещата, които те си вървят. Ние трябва да ги гоним, нали? Ние трябва да се държим здраво за тях по отношение на изисквания, по отношение на прилагане на законодателната част. Напълно е възможно от тук да тръгне бъдещата позиция не само на България, но и на цялата земеделска общност, така както тя тръгна през 2017 година от един подобен формат, пак организиран от Асоциация на земеделските производители в България. А това е една от най-важната тема за нашите земеделци, а и за нашето общество, доколкото хората, които присъстват на тази среща, приготвят и отговарят за храната, с която българският гражданин храни не само себе си, но и децата си.